Tinder срещите да започнат сега. Здравейте, аз съм Нели, занимавам се главно с TikTok и обичам да пея в ежедневието си. На 18 години съм от град Панагюрище. Маля, толкова ще резона кого... Само аз и ти си знаем. Изтанцувай ми някакъв танц. Нали TikTok тук сега? Аре, нали си TikTok, добре? Айде, добре, давай. Бате, много съм голям. Дам. От тук, кръговото. И до тук. Имаш хубава прическа, харесва. Благодаря ти. И ти. Благодаря. Много хубаво пееш. Откъде знаеш, че пея? Чухте? Нещо с толкова. Кой набор си? 0-0. Сериозно? Да. Ти май излага, нали? Градския транспорт. Малко не можех да го скъм. Много си усмихнат така. Ами, благодаря. Добре влизаш. Имаш много Добре, какво правиш тук? Имаш много красиви очи и тази роза е за теб, защото харесвам това, че се занимаваш с TikTok и че си артистична натура. И това много ме кефи и затова заповядам. Благодаря ти. Ти да си нови ерген. Ами...